Десетки хиляди националисти се събраха на шествие в Киев по случай националния празник Деня на защитника на Украина. Демонстрантите, излезли на централните улици на Киев, скандираха «Слава на Украина». Те носеха украински знамена и флагове на националистическото движение в страната. Националният празник беше белязан от въодушевлението заради признаването на независима украинска църква от страна на Вселенската патриаршия. В неделя православната църква отбеляза и големия празник Покров Богородичен. През деня хиляди вярващи участваха в празнична молитва на централен площад в Киев. Сред тях беше и президентът Петро Порошенко. Автокефалната църква е част от нашата проевропейска и проукраинска стратегия, заяви държавният глава. Заедно с това около 500 души се събраха на алтернативна молитва в голям православен манастир в украинската столица, който е свързан с Московската патриаршия. Около 6000 полицаи следяха за безредици в града. Няма данни за възникнали конфликти. Денят на защитника е празник, който отбелязва руската военна намеса в Украина през 2014 година, както и декомунизацията на страната. Той беше създаден с указ от президента Порошенко на 14 октомври 2014 година и одобрен от парламента през март 2015 година.